Да. Do you serious? Покажи сега какво ще даваш. Добре. Много е сладко. Покажи сега какво представлява капсулата. Добре. Дето никога не мога да твисна оф. Имаме алтернативен метод. Ще да видя. А тя е дебело? Да. Изтисквам го вътре и на нея харесва. Щастливо плъхче. Ой, боже. Добре. Dandy, do the wiggle wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Big on. Само едно остана. Ако мога да иде на сам мансюр. Не. Кое остава? Тортила. Катеричката. Остана тортила. Тортила. Хайде на насам. Добре, давай. Много сладко носле. Не, то вече дадохме, ма трябва да покажа. Грозоция. Какво грозоция? It's a child.